С наближаването на есенно-зимният сезон, хората започнаха ли вече да се интересуват от това как могат да подсилят имунната система предвид и обстановката в страната? Предвид обстановката в страната не са спирали да се интересуват. Целият летен сезон, сега може би малко повече, да. Хората се интересуват от начини да подсилят имунната си система и да се предпазят от вируса. Знаем, че в началото на пандемията се наблюдаваше едно презапасяване с лекарства. Всеки идваше, купуваше различни витамини, различни таблетки и медикаменти. Към този момент как стоят нещата? Наблюдава ли се подобно презапасяване или всичко върви в канален ред? В момента всичко върви в канален ред. Хората се интересуват от неща, които са им необходими. За момента няма презапасяване с лекарства, витамини или каквото и да било друго. В аптеките вече е налично всичко, защото по едно време липсваха. Да, категорично в аптеките е налично всичко. С наближаването на новата учебна година, която ще бъде малко по-различна, родителите интересуват ли се за личните предпазни средства за бъдещите ученици? И маските, разбира се, дезинфектантите, питат ли вече какво ще се случи, има ли в наличност, купуват ли за децата? Да, интересуват се от лични предпазни средства не само за учениците, но и хората, работещи на места с много други хора. Интересуват се и купуват. Да. Знаем, че много се коментира темата, свързана с маските, доколко те са полезни, доколко са вредни. Има различни видове маски, които са и на различни цени. Но средния клас маска, какво бихте казали вие като магистър-фармацевт, какъв съвет бихте дали на всички родители, какво да купят на децата си? Еднократна маска или такава, която е за многократна употреба и се пере в къщи? Истината е, че нито една от маските не е удобна да се носи цял ден. Въпросът е предпочитанията на родителите и най-вече на децата. Може би по-удобно е еднократните, защото малко по-лесно се диша през тях. Да, това затруднява до някъде. Те трябва да се сменят на всеки 2 часа, което усложнява, защото не на всяко дете може да се обясни, че след 2 часа трябва да изхвърли и да сложи ново. А като цяло маската би ли предпазила хората? Не само от коронавирус, всякакви вируси, защото сега знаем, че ще настъпят и зимните вируси, и зимните грипове. Да. Това е целта на маската, да предпазва хората от заразяване. Въпреки, че истината е, че маските трябва да се носят от болните хора, не от здравите, за да пазят здравите. Но в момента и закона го изисква и е задължително всички, които влизат в затворени помещения с повече хора, да носят маска. Длъжни сме да се съобразяваме. Без значение дали са болни или са здрави. Така във връзка с дезинфектантите, доколко те са полезни и как всъщност е правилната им употреба, конкретно дори и за децата, защото сега като тръгнат на училище, наистина ще бъде от изключително голямо значение да се научат да използват дезинфектант. Полезни са до момента, в който децата не могат във всеки един момент да намерят къде е топла вода и сапун да измият ръцете си. Затова е хубаво да имаш под ръка дезинфектант, когато пипаш дръжки на врати, парапетите по стълбите в училище и неща, които са пипани от много други хора. Родителите прибягват ли към дезинфектант? Да. Категорично. Един съвет за всички така бъдещи ученици, да бъдат внимателни, да дезинфекцират ръцете си? Да са внимателни, да се пазят, да използват предпазни средства. И да се учат. Най-вече да се учат. И да им е успешна година. Дано да е успешна годината, присъствена за всички.